бе. О, Аре, пускай де! чакай бе да отморам малко бе, човек. Чай не те слушам какво говориш. Ама ти не знаеш какво Чакай става. малко да се успокоиме, много играхме бе, човек. Добре, пусни нещо да ти покажа как се танцува професионално. Ако можеш срещу мен, хубаво. Не искам с тебе да играм. Ама ти си слаб, бе. Абе аз играм само с момички. Еми ти си такъв. Ти си... Аз съм обратен, няли? Не си обратен. Отдолу ми е само пара, златни ланци, Dolce Gabbana. Им взимам без да им давам, мажите кютата жени ги карам. Падате парите, пак я го валам. Види ме реално, не се замарам. Секой секе си плати, баш това ми е план, да. Влезам у Bugatti, преда влезам у Санта. Църни пари, носа църна карма. Сме анти-джандър, екипата ми е банда. Как се казваш? Никол. Никол? Да. А в Англия ли сте? Да. Колко време сте там? 3 години. 3 години. И как, хубаво ли е там? Ами, хубаво е. Хубаво е. В България идваш? Лятото. Лятото. В кой град сте в България? Гоце Делчев. Гоце Делчев. Да. Хубаво. А вие какво сте там всички? Ами... Две сестри, един брат, една майка и един зет. Той мъж ли ти е с църнил? На мен не е, на кака ми. Той църнил. Църня, да. Еми за какво така ми говори? Ами, не знам. Не ме иска. Да. А този там брат ти е. Да. Ами ако ми говори лошо, махайте го от стана надвор. Излезна, изгонихме го. Изгонихте го, той църнил там мечка. Виждате ли ме там в Англия клипчета? Гледате ли ми? Гледаме. И хубаво ли ви е? Забавно? Разбира се. Ти иначе откъде си? Аз съм братле от Македония. От Македония. Откъде знаеш български? Еми тук научих. Къде? В Оме ТВ научих. Ама приятели нещо имаш? В България? Да. Не. Сериозно ли? Не бе, не. Бах. Ти на колко си? Аз съм на 20. Ей, и аз съм на 20. Набори да новото поколение, нали знаеш? Не. Сега ще ми излева новата песен. Кеш, за да допреш секси веш. Кеш, не сакам я спас сервиза. Кеш, сакам само чакат свеш. Айде маче, мое диво, дай ми сега малко живо. Виждала си новата песен? Виждала съм я, да. Това, когато ще излезе. Не знам кога ще излезе. Ти последваш ли ме в Инстаграм? Следвам те, аз ти писах в месенджера, обаче ти не ми отговаряш. Не знам. Как си в месенджер? Никол Далакова. Никол? Да. Никол? Аха. Ей, па ти френд ми си бе? В Фейсбук. Знаем се. Ей, Никол. Имаш ли си Инстаграм? Имам. Ей, ти си ми пишала здравей Макаши. Ей, за какво ми казваш да ти го тура? Ами базиках се. Ти ми пише, аз ти пратих така лайк. Ей, ти си ми звонела. Ами да, преди малко да Ди какво ми казваш? Да ти го тура, Ритко, що не ми пишеш? За какво така? Ами защо не ми пишеш? Ами не те познавам бе, човек. Вече ме познаваш. Ето сега ще ти пиша. Никол, как си? Ето пишах ти. Сега ти трябва да ми върнеш. Къде да ти върна? Когато ще имаш телефона. Ами дай ми е оттатък. Ти нямаш ли твой телефон? Имам бе, чак да го взема. 1,
тук за тия малки перверзници, къде гледат Кой тук? Хората? хората, бе. Върна ли ми? Върнах ти. Айде, хората искат пак да играят. Айде! Батерия. Какво? Угаснат батерията. Батерията, ду-ду, ду, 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 ду. Сладка е, ама слушнете ме, тая е сладка, ама мислам дека малце тро не е арна. Вервајте ме, или од што е мирна таква е, или стварно не е арна. А за сладка е стварно, ама или од што е мирна така маца е како маната или стварно е маната со секира погла. И јас мислам дека тро беше дило,